Нов ден, ново видео. Даже днеска май ще имам две. Поне ще се опитам. Не знам с второто какво ще стане. Ако е станало... Почвам се... Майко, значи аз обичам да давам много ненужна информация, която навярно е доста скучна и като цяло няма никакъв смисъл. За мен има смисъл, защото аз си планирам тези неща в главата. Обаче на вас сега да ви кажа, че не може да има друго видео, което може да излезе преди, обаче може да излезе следто и вече може да сте го гледали, обаче може и да не сте, може и изобщо да не е станало. Така че, без се глупости, първо ще кажа, днеска правим влог. Дали имам някакви планове за днеска, нещо специално? Не. Обикновен скучен ден. И трябва да запомня нещо много важно. Не трябва да си държа телефона, както го държа повечето пъти. И като цял, ще е по-добре по-заусловен на това. Което ще направя точно сега. Така, сега вече няма да има проблем с микрофона, защото знаете ли, миналото видео, по-миналото видео, по-миналото видео, като сложа ръката... Вероятно, в момента ме чуват, сега съм под вода. Не е приятно, не ми хареса на мене, защото аз се опитвам, нали, снимам с телефон. Няма как видеята ми да са някакво супер високото качество, но поне да ги докарам колкото са може по-близо до нормално. Отново, минута и 40 секунди, пълни глупости. Сега да видим какво ще стане през деня. Взимам собствения съвет и пия супер много вода. Тук вече стои втора кана пълня, това, за който не знае, това е кана за пречистване. Не че много помага, но все пак пречиства малко чешмяната вода, защото не е много хубаво абсолютно всеки ден да пиеш минерална вода. Не знам защо четох го някъде и нашите ми бях казали, като цяло си казах, да, това може би е вярно. Така че не пия постоянно минерална вода. И най-добър приемлив вариант за мен е да си пречиства вода с тая кана. Просто налива тук отгоре. Той има такъв пречиствателен филтър, който се сменя на 20, на 30 дена. То тук си го пише даже. Така че да си хидратя. Идеално. Да се легаве, вижте какво стана. Супер, идеално. Не че проблем, лято е, ще изсъхне. Вижте, всичко е мокро под мене. О, майко, каква е жига. Holy fuck, ужас. Аз съм да взема никто. Забравих стая полза, ще аз собствено да отслужа някакъв колата да говоря глупости докато карам, но знаете какво? Това принцип не е добра идея. Не е хубаво да се върш докато караш. Стават много лоши неща. Представете ли си да снимам влог и някакво да се бъсне, ще е тъпо. Едно, защото едва ли ще кача влога, две, защото ще съм се бъснал. Да, след като си неприятни неща. Но след малко. Значи сега, прибираме се, взех никто. Трябваше да ме чака доста време, защото имаше супер голяма опашка на бензиностанцията. Чаках ми... поне 10 минути съм чакал. Той почти никога не се случва. Обаче, чаках почти 10 минути. И след като най-накрая успя да заредя, дедов взех и сега към вкъщи. And we're home! Така, като го казах по този начин, се сещам за нещо. Джейк Пол не спусна песен, която се казва Champion и звучи е така. Bitch, I'm a fucking champion! Bitch, I'm a fucking champion! Хубав припев, а? Нали, така кечи е добър, нали? Останах приятно изненадан. Докато не се сетих, че май съм го чувал някъде, помислих, прой в YouTube и в Instagram и ми хрумна. Песента е почти напълно крадена. От песен на KSI, която пусна преди около 2 години и се казва Encore. Ето казва, че тя. So can I get a fucking encore? Не знам дали е нарочно, не знам каква е целта на той, но... Да оставим Джейк на страна, аз се взех царевши пръчки и вафличка и сега с никто ще гледаме Breaking Bad. Да, което не са води един от най-добрите сериали за всички времена и ние го почнахме оня ден. Вече почти сме изгледали първи сезон и нали, не е... До сега не е нищо кой знае ко. Нали, харесва ми, ама не е някакво съм... И се надявам следващите сезони наистина така да тръгне нагоре. Но ще видим, ще видим. 2000 years later. Мисля да започна да слагам аларми за това, че влогвам. Защото днес, нали, влогвах, половината ден. Влогвах много,
Разказах неща, правих неща и забравих. В момента знаете колко часа? Наближава 4 студента. И буквално около... Колко? 10 часа аз не съм въгвал нищо. Браво, браво, Ник. Браво. Просто брилянт. Както и да е, 4 студента аз се върнах от... Стирка, защото един приятел имаше рожден ден и реши да почерпи и аз. Не чека цял през деня, даже и да бях снимал, ще взима нещо, кой знае колко интересно. Буквално ходихме без имен гардероб, даже нямаш как да го снимам. Тъй, някое знако значение, но можеш да снимам други неща. Можеш да снимам като ходя пак към Ник, тук сме в тях, можеш да снимам ям, едва ли, но можеше. Но сега ще я снимам като ям, тая е прекрасна торта. Виждате, кажете ми, че това не е една от най-красивите торти, които сте гледали. Да, да. Спирам да ви показвам, защото не, ще почна да ви тикат лигите, ще искат да си издете екраните. Стана ви, ще видим стримата, защото аз имам много важната задача да завърша тая торта. Но! Към 10 сутринта, като събудя. Толкова ще се е към 10 нещо. Ставам. Не мога повече. Обитай се да поспя. Не става. Ставам. Домашна баница и сок. Ей, и... Hello, motherfucker! Everything is on point. Ех, един клип за... от YouTube, защото не ми даваше за да си довърша клипа, без част от клипа. И видим снимка на Аш от лигата с това заглавие, което може да си го преведе. Браво. Стига, моля се. Стига. Май това ще е края на видеото. Защото просто не знам какво друго да направя да кажа. Салата измърсвам от вчера, въпреки че цял аз лично не правих почти нищо. И то почти цялата вечер. Така че, като цяло няма такова съм измерен, освен от това, че съм спал по-малко от принципно. Супер задушно, отвратително задушно, гадно грещо. Ако трябва сме честни, но знаете ли какво? Това не е нищо общо. Тук съм да завърша видеото, а не ви говоря за времето и за това колко е топло, защото всеки път подхвали темата за времето. Две минути от топ контент за времето, да, кой не иска да си пусне клип и половината от него да е какво се случва по света с скъпаното време. Да, имам чувство, че пред последните два месеца някой просто е хвалил български от мен и го е махнал. Правя толкова сме свързани изречения, както и да е. Надявам се, че ви е харесал това видео. Ако е така, дайте му един палец на горе, коментирайте, ако се пожелаете, абонирайте се за канала ми за още видеа и ще видим. Много скоро. До тогава, хора. Чао.